След двете ми раждания получих разширени вени. Вените ми са изпъкнали и болят ужасно. Наднорменото ми тегло доведе до разширени вени. Изпитвам постоянна болка и отток в краката. Проблемът разширени вени засяга милиони хора по света. Те са неестетични, болезнени, причиняват възпаления и дискомфорт. Дори могат да доведат и до по-сериозни здравословни проблеми, като съсиреци или язви по кожата на краката. Здравейте, аз съм Наташа. Днес ще ви представя продукт, който облегчава болката и дискомфорта в краката и подобрява външния вид на разширените вени. След години на интензивни научни разработки и изследвания, Европейският институт Eternal Pharma разработи изцяло новият клинично тестван Livaris. Това е безвредна, лесна за употреба натурална формула в 2 стъпки за незабавно облегчаване на болката и заличаване на неестетичните вени само за няколко седмици. Стъпка 1. Криогенният спрей Livaris облегчава незабавно болката и дискомфорта, като намалява оттока и активира кръвообращението. Стъпка 2. Кремът Livaris покрива и прикрива разширените вени, укрепва венозните стени и подобрява циркулацията на кръвта. Отново имам самочувствие благодарение на Livaris. Съпругът ми също забеляза страхотната промяна. Благодарение на Livaris вече не изпитвам болка и грозните разширени вени изчезнаха. Работя на крак по цял ден и това доведе до появата на разширени вени. Когато се прибера от работа, използвам криогенния спрей и усещам мигновено облегчение. А преди да изляза от вкъщи, масажирам активиращия крем Livaris в проблемните зони. Забелязвам голямо подобрение. Livaris е система от 2 компонента. Криогенният спрей Livaris е единственият по рода си, съдържащ комплекса Varitec. Производството му при много ниска температура подпомага запазването на чистотата на неговите съставки и ниска температура на спрея от 9 градуса по Целзий. Криогенният спрей охлажда, намалява оттока и повторно активира разширените вени, което доставя незабавно облегчение. А реактивиращия крем Livaris укрепва венозните стени, подобрява микроциркулацията и вдъхва нов живот на краката ви. Livaris ви дава постепенни, видими и ефективни резултати само до няколко седмици. С мен е дама, която ще ни разкаже повече за своите резултати от употребата на Livaris. Разбрах, че използваш Livaris от няколко седмици. Какви са впечатленията ти? Както при повечето жени, бременността ми причини болезнени разширени вени, но благодарение на Livaris имам голямо подобрение. Да, виждам, че имаш прекрасни крака. Благодаря! Първоначално беше просто естетичен проблем, но с течение на времето проблема се задълбочи и започнах да изпитвам болка при вървене. Още при първата употреба на Livaris усетих облегчение, а само след няколко седмици забелязах как паякообразните ми вени започнаха да изчезват. Невероятно е! Отток и болка в краката, разширени вени, Livaris е решението за вас. Стъпка 1. Криогенният спрей Livaris облегчава незабавно болката и дискомфорта, като намалява оттока и активира кръвообращението. Стъпка 2. Кремът Livaris покрива и прикрива разширените вени, укрепва венозните стени и подобрява циркулацията на кръвта. Дами, благодаря ви, че сте тук. Разкажете ми за вашия опит с Livaris. Имах паякообразни вени и изпитвах постоянна болка. Сякаш ме пробождаха малки игли. Но само след няколко седмици употреба на Livaris болката, оттока и паякообразните вени изчезнаха. Изглеждаш фантастично. Ами ти, Барби, какъв беше твоя опит? Имах ужасни разширени вени. Изпъкнали, болезнени, сърбящи. Откакто използвам Livaris, се чувствам великолепно. Няма болка и отток. Изпъкналите ми вени се успокоиха и почти изчезнаха. Толкова се радвам за теб. Цял живот страдам от разширени вени. В семейството ми има наследствена обремененост. Когато разбрах за Livaris, бях скептична, но реших да пробвам за последно. За моя приятна изненада ефекта беше поразителен. Използвах спрея вечер, а крема на сутринта. Вижте какви невероятни резултати имам. Наистина поразително. Какво чакате? Поръчайте и вие вашия комплект Livaris. Първа седмица, втора седмица, четвърта седмица, шеста седмица. Точно така. Само за няколко седмици ще забележите поразителни резултати. Стъпка 1. Криогенният спрей Livaris облегчава незабавно болката и дискомфорта, като намалява оттока и активира кръвообращението. Стъпка 2. Кремът Livaris покрива и прикрива разширените вени, укрепва венозните стени и подобрява циркулацията на кръвта. Livaris е единствения по рода си продукт в 2 стъпки, който не само ще облегчи болката, оттока и сърбежа, но и ще заличи разширените ви вени. Не крийте краката си и забравете за болката с Livaris. Не чакайте! Обадете се още сега на телефон 02 491 22 22 и вземете Livaris, криогенен спрей и активаторен крем на невероятната цена от 49,90. Членовете на Gold Club спестяват повече и получават Livaris само за 44,90 и с безплатна доставка. Попитайте нашите консултанти как да се здобиете с вашата Gold Club клиентска карта.